момче Боби. А карачката и карача. Да. Дами и господа, пристигат оригинални поздрави, специално от Карача и карачката. Иска да поздравят принцеса Мария, нейните обичани родители, да са живи и здрави. Това е железният човек. Железният човек, нали кавка пенава вечаве. За железният човек, за Пепи, за неговата шефка, за Любка и за всички гости. Окей, по негово желание, нека да звучи "Уж ти дай кодракате джаз". Айде, момци. От Карача за неговата карачка. Айде му право. А най-буцена ми Кирила и Панджи Палинги шампиононджи. Те ощена опанч пралако хоро. Ако дичат братята, петимата братя на хорото. Ушти дае кодракати джав, амен бути дайте кера. Dinarina ve o chavedaye marorotena nikotar nigde dinarina ve svako neskiri romnitu Amen gedaye loshri pakirja Jikote daye amen varyarja Loshri pakirya Jija Moshe rodu kalman mori daje. Благодаря.